Здравейте, хора! Вие сте с нас KNA Gaming. Днес ще играем Rocket League Sideswipe на телефон. Нека започваме първата игра. Извиняваме се, че закачваме, просто не можем да се разберем поради причините. Ради училища и сме в различни градове. Не можем да се организираме. Нека почваме играта. И едно. Притрямо ентер. Това е за мен. И 3-0. Лесна победа за мен. Че не. Може би нещо апдейт. И ето, че е 5-0. Този моят опонент, срещу който играем, доста слаб. И ето, че стигаме до изде. И чао.